Здравейте, приятели! В това видео ще имам възможността да ви запозная с една изключително иновативна платформа, чрез която можем да печелим ежедневно пари в интернет, както и да изградим стабилен дългосрочен бизнес. Името на платформата е Rate4Cash. Дейността на компанията се изразява в това, че дава възможност на всеки един бизнес, без значение бранша му, значително да подобри рейтинга си във всички социални мрежи, в които има профили – Facebook, Instagram, TikTok, Google, Twitter, YouTube и много други. Как става това? В компанията има две групи участници. Нека разгледаме какви са предимствата на всяка една от тях. Първата група са така наречените бизнеси, както и всички останали хора, инфлуенсъри, които желаят да подобрят рейтинга си в социалните мрежи, да натрупат голям брой положителни коментари и отзиви, харесвания, споделяния, последователи и така нататък. Те сключват договор с Rate4Cash, като същевременно предоставят линкове към своите профили в различните социални мрежи и към техните публикации. Втората група са партньорите. Към нея спадат хората, които са активирали VIP план и печелят ежедневно от това, че изпълняват за няколко минути на ден ежедневните си задачи, които се изразяват в това да харесват и коментират предоставените от бизнесите линкове. Освен това, VIP плановете дават възможност на всеки един партньор да изгражда свой екип и да печели допълнително неограничени комисионни, както и да кани нови бизнеси в платформата, за което също бива възнаграден. В днешно време всеки един от нас прекарва голяма част от времето си в интернет, където постоянно харесва, коментира и споделя различни публикации. Rate4Cash по никакъв начин не променя нашите ежедневни навици, а ни дава възможност да печелим от нещо, което така или иначе правим всеки ден. Нека да разгледаме какви са различните VIP планове и предимствата, които ни дава всеки един от тях. Първият план е VIP 0. Той е безплатен и ни дава възможност да тестваме как работи платформата, след което можем да надградим на по-висок план и да започнем да печелим 1% на ден спрямо стойността на плана, който сме избрали. В VIP 0 имаме 3 задачи всеки ден, което означава, че всеки ден в нашия акаунт ще се зареждат 3 линка, които трябва да харесаме, коментираме, след което ще ни бъдат начислени 15 цента. VIP 1 е на стойност $100. В него имаме 5 задачи на ден, за изпълнението на които получаваме $1 на ден или общо $30 на месец. VIP 2 е на стойност $300. В него имаме 15 задачи на ден, за изпълнението на които получаваме $3 всеки ден или общо $90 на месец. VIP 3 е на стойност $600. В него имаме 30 задачи на ден, за изпълнението на които получаваме $6 всеки ден или общо $180 месечно. VIP 4 е на стойност $1000. В него имаме 50 задачи на ден, за изпълнението на които получаваме $10 всеки ден или общо $300 на месец. VIP 5 е най-добрият от всички планове с най-висока дневна доходност. Той е на стойност $3000. В него имаме 60 задачи на ден, за изпълнението на които получаваме $30 ежедневно или общо $900 месечно. Нека сега да разгледаме как изглежда един акаунт и как се изпълняват дневните задачи. За да започнем изпълнението на задачите, трябва да изберем бутона Tasks, който се намира най-долу. Тук се зареждат всеки ден всички задачи спрямо VIP пакета, който сме закупили. Имаме 12 часа да ги изпълним от момента, в който натиснем старт на първата ни задача. Ето как се изпълняват задачите. Избираме старт на дадената задача, след което с червено е изписано какво е нужно да направим. В случая се изисква да харесаме и да коментираме публикацията, след което да качим скриншот на коментара. Отваряме линка от бутона Open. Харесваме публикацията, пишем положителен коментар, правим скриншот, след което се връщаме обратно и от менюто Upload Screenshot качваме снимката. Потвърждаваме и я изпращаме от бутона Submit. След което тя минава в графа Pending, където ще бъде прегледана от администратор.
Ако сме изпълнили условието правилно, задачата ще бъде одобрена. Ако сме пропуснали нещо, тогава ще ни бъде върната в меню Returned и ще имаме възможност да я направим по правилният начин. След като изпълним всички задачи за деня и те бъдат одобрени, сумата за изпълнението на нашите задачи автоматично ще ни бъде начислена в баланса. Нека сега да разгледаме и какви са другите възможности, които платформата ни предлага и как можем да започнем да печелим неограничени доходи всеки ден. Компанията е избрала най-добрият начин за реклама, а именно препоръката от доволен клиент. Вместо да инвестира огромни суми в класическа реклама, тези пари се раздават под формата на комисионни на партньорите, справедливо, спрямо това, кой каква работа е свършил. Всеки партньор има свой реферален линк, с който може да кани свои приятели и познати да се регистрират в платформата и да печелят. Сега ще разгледаме какви са бонусите при различните VIP пакети. Както вече видяхме по-рано, пакетите са общо 6, от VIP 0 до VIP 5. VIP 0 ни даваше възможност да изпълняваме 3 задачи дневно, като при него нямаме реферална програма. Ако поканим някой чрез нашия реферален линк, бонусът за това ще отиде при човека, който ни е поканил, тъй като ние сме с безплатен план. Затова е по-добре първо да закупим VIP пакет и тогава да започнем да препоръчваме възможността. Всички пакети от VIP 1 до VIP 5 ни носят 1% дневна доходност върху стойността на пакета, или това прави общо 30% на месец. В VIP 1 на стойност $100 имаме 5 задачи на ден, които ни носят $1 дневно. Тук вече имаме активна реферална програма, която ни възнаграждава в 3 нива в дълбочина. От всички хора, които поканим на първо ниво, получаваме $10. От хората на второ ниво $5, а от трето ниво $3. Съответно, от този момент нататък, когато хората в нашата мрежа изпълнят всеки ден задачите си, ние получаваме пасивен доход в 3 нива в дълбочина, както е оказано в дясната таблица. В VIP 2 на стойност $300 имаме 15 задачи на ден, които ни носят $3 дневно. Тук бонусите ни се увеличават, като вече получаваме по-високо възнаграждение, когато поканим хора в екипа ни с пакет VIP 2 или по-висок. По същият начин и пасивните доходи също се увеличават за хората, които сме поканили и са избрали да закупят VIP 2 или по-висок. В VIP 3 на стойност $600 имаме 30 задачи на ден, които ни носят $6 дневно. Тук бонусите, които получаваме, отново се увеличават, когато в екипа ни се включат хора с същият пакет като нашият или по-голям. Респективно и пасивният доход в 3 нива в дълбочина нараства. В VIP 4 на стойност $1000 имаме 50 задачи на ден, които ни носят $10 дневно. В него на същият принцип получаваме на първо ниво 10% от всички хора, които сме поканили и са избрали да закупят същият пакет като нашият или по-малък. 5% от второ ниво и 3% от трето ниво. Пасивният ни доход също се увеличава право пропорционално на пакета ни. В VIP 5 на стойност $3000 имаме 60 задачи на ден, които ни носят $30 дневно. С този пакет имаме възможност да се възползваме от пълният потенциал на рефералната програма, тъй като той ни позволява да печелим 10% от първо ниво, 5% от второ ниво и 3% от хората ни на трето ниво, без значение с какъв пакет са стартирали те. Същото важи и за пасивния доход, в който получаваме спрямо нивата 3%, 2% и 1% от ежедневните печалби на всички хора в нашата мрежа в 3 нива в дълбочина, като в първо ниво пасивният доход достига до 90 цента, във второ ниво 60 цента и в трето ниво до 30 цента на човек, в зависимост от избраният ви план. По този начин, препоръчвайки ежедневно идеята на приятели и познати и споделяйки информацията за компанията в социалните мрежи, имаме възможност да изградим един стабилен и дългосрочен пасивен доход. За финал ще ви споделя за още един изключително интересен бонус, който можем да печелим.
Компанията дава възможност на всеки един от нас да кани в платформата на Rate for Cash бизнеси и инфлуенсъри, които желаят да се рекламират и да подобрят рейтинга си за кратък период от време. Всеки път, когато поканим бизнес и той изключи договора за сътрудничество с компанията, ще бъдем възнаградени с 10% от стойността на сделката по договора. Още нещо. След като веднъж сме поканили даден бизнес и той е изключил първият си договор, от този момент нататък, когато даденият бизнес реши да сключи нов договор за допълнително харесвания, коментари, последователи и така нататък, в която и да е социална мрежа, компанията отново директно ще ни възнагради с 10% от стойността на сумата по договор заплатена от дадения бизнес. По този начин се затваря цикълът на печалби за нас като партньори, тъй като биваме възнаградени за това, че сме поканили бизнес, след това сме възнаградени за това, че изпълняваме ежедневните си задачи към този бизнес, след това биваме възнаградени отново за трети път за това, че сме поканили наши приятели и познати в платформата и увеличаваме екипа си, като след това отново ще бъдем възнаградени отново и отново, ден след ден, когато хората в нашия екип изпълняват задачите си всеки ден, а ние се наслаждаваме на пасивните доходи и свободното си време. Rate for Cash е уникална по рода си платформа, която дава възможност на всеки един човек да печели и да развива свой собствен бизнес. В 21 век най-ценното нещо е информацията. Вие вече я имате. От тук нататък остава въпроса не дали, а кога ще вземете решение да стартирате, тъй като пазара се усвоява еднократно и е много възможно, ако вие се забавите и не поканите днес вашите приятели да станат част от вашия екип, то много скоро някой от тях да ви покани да станете част от неговия. Всичко е във вашите ръце. Ако имате допълнителни въпроси, свържете се с човека, който ви е изпратил това видео. Успех в развитието на вашия бизнес в Rate for Cash!